Аплодисменти за Мирела и Светлио. Бурни аплодисменти, уважаеми дами и господа. Цяла София да ни чуе, не ви чувам. Бурни аплодисменти! Още един път аплодисменти. Вижте колко са готини за двете майки. На здравица с кумовете и пиете до дъно. Хайде на здраве! Горчиво за малото семейство, уважаеми дами и господа! Нека аплодираме отново малото семейство и го поканим на дансинга за техния първи семейен танц. Аплодисменти, уважаеми дами и господа! Значи куме и кумата подавате битката и внимавате някой да не грабне по-голяма част от нея. Готови ли сте? Я да видим сега. Хванахте ли? На 3. Готови ли сте? Дай! Традицията, уважаеми дами и господа, повелява така: този, който отчуби по-голяма част от битката, на него се пада честта да носи повече за младото семейство. Така че опичай си акъла и внимавай какво ще правиш от тук насетне. А традицията повелява още нещо. Колкото трохички на дансинга, толкова дечица. Аз долу виждам 6, ще направя ето така 7, 8, 9, хайде стига ви толкова за всички дечица. Опа, тук е... И една... Не, това е първото, бе, маменка. Това е първото, дето го е подготвил, разбираш? То си му е на главичката, ето го. Значи той го е заредил. Това е първото момче, дето споменах. Нека се съберат всички моми на дансинга, да видим коя ще е следващата, която ще омъжваме. Сега, куме, както казах, твоята задача ще бъде следната. Значи ти хващаш ръчичките на нашия младоженец и ги държиш е така отзад, на него отзад, да не може да си помага с тях. Когато си готов, приятелю, само ми дай знак да пуснем така една хубава песенска на Джо Кокър и да почнеш да работиш с език. Много не се занаси, защото те първа ти предстои брачна вечер. Знаете ли кое е най-интересното? Той младоженец се каза, който ги хване да ги обуе. Добре, значи, обувам гащите и поведам следващото хорце. Хайде! И както казах, уважаеми дами и господа, сега идва един друг момент, където там някъде от дъното ще се появи една невероятна сватбена торта. Аплодисменти!